Край на играта! X-Brothers, Броботи и Squid Pets. Хванах ви всички. Сега, кой от вас се опитва да ме унищожи? Или сте всички вие? Или е някой друг? Кой? Това е определено сервитьорът Кряк. Ясно е, сервитьорът. Направи му ужаси. Не съм детектив, но и аз бих избрал сервитьора. Абсолютно. Я чакай малко. А сервитьорът? Разбира се. Не сме много близки, но нямаше ли нещо за бакшиш и проклятие? Трябваше да си спомня това. Какво става с паметта ми напоследък? Паметта ти е остра тук, но масивна травма на главата може да причини загуба на памет. Ти ме прокле. Защо така? Защо? Не те проклех! Урочасахте, защото не ми остави бакшиш! Лъжец. Мидите казаха, някой ме преследва, а мидите не лъжат. Ще разбера какво става. Още миди! Ще отида да го направя веднага, защото ми е работа, господине. Ох, добре, мидени късмечета, кой е? Кажи ми името, изкашляй го, изплюй го, избълвай го, кажи името, дай ми име!